Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Направо съм потресен от съдия. Яни Гайдролиев, ето го моите момче. Виж ма добре, вижте рождения ми ден, каква теницка ми подари. Ти, ако си Яни Гайдролиев, тази теницка, как ще сложиш да я носиш? А сега къде отиваме? При Цеца Алексова ли отиваме? В един случай, при който автобус прегази мъж и жена, докато жертвите оглеждали щетите по колите си след иначе лека катастрофа. Покрай тях минава автобус с чужда регистрация, а шофьора на автобуса удря една от спрелите коли. Помел и двама от водачите, мъж и жена, които загинали на място в понеделник. Бургаският окръжен съд прецени, че шофьора на автобуса ще получи мярка домашен арест до приключване на делото. Близките на загиналите се опасяват, че шофьорът може да избяга в чужбина и случаят да приключи без присъда. Цеца Алексова сега с повече подробности, страшно много хора около нея. Добро утро! Здравейте, колеги! Намираме се в дома на Мария и Николай Тодорови, чийто син е загиналият по време на тази жестока катастрофа в петък вечерта. Както вече казахте, тук са жители и на Созополското село Росен, и на село Присът, откъдето е и загиналата жена Ванча Байлова. Мария, съболезнования още веднъж. Защо поканихте нашия екип при вас? Какво искате от съда и какво ви притеснява с тази мярка домашен арест за шофьора, който прегази детето ви? Притесняваме, че шофьора, който прегази детето ми, е с двойно гражданство и може всеки момент от домашния арест да избяга в Турция без никой да разбере. Ние нито първия, нито последния, който го е правил. За мен за убийство, двойно убийство, да лежи в къщи, а пък нашите близки да лежат в гроба, не е нормално. Николай? Направо съм потресен от осъдия. Яни Гайдролиев, ето го моите момче. Виж ма добре, вижте рождения ми ден, каква теницка ми подари. Ти, ако си Яни Гайдролиев, тази теницка, как ще сложиш да я носиш? Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Нямам думи. Мария, вие казахте, че имало неща, които ви притесняват и в нощта, и в деня след инцидента. Да, никой не ни се обади. Инцидентът е станал в 10 часа вечерта. Сутринта в 8 часа ние научихме от медиите, тръгнахме да го търсим по болници, по участъци, без никой да не уведоми. Искам да питам министъра на МВР, на вътрешните работи. Кой трябваше да ни се обади? И защо никой не се обадил и никой не е потърсил до сега? До сега. Само да кажа за зрителите, че тук при мен има водач на автобус, който е минал само 5 минути преди тежкия инцидент по същия този участък. Той е видял леката катастрофа. Тогава и Тодор, и Ванча все още са били живи. Николай, какво видяхте? Вие сте минал в този участък. В социалните мрежи и навсякъде се казва, че всъщност всеки е можел да бъде на място на турския шофьор. Вие обаче сте минал 5 минути преди него. Имаше ли някакви обозначителни знаци? Можеше ли да се види, че има спрели автомобили на тази права отсечка? Когато аз минах, излизайки от Медяродник и посока Созопол, видях на аварийни някакъв автобус с светини и мисля, че нещо се случва. Но никога не приближих. Видях в лявата лента автомобил и госпожата. И момчето бяха до автомобила. Госпожата разговаряше по телефона и момчето беше до нея. Явно се обажа на 112. Но други светлини нямаше. Въпреки, че не е имало аварийни светлини. Нямаше аварийни, да, само аварийните на автобуса, който е в градски транспорт. Имаше ли обаче видимост? Можеше ли да се види нормално на този прав участък, че има катастрофа и така, че шофьор, в случая и вие, да намалите скоростта, за да ги предпазите? Видимост имаше смисъл, когато се наближи, поне
ай да кажем, около 100 метра. Вече се вижда, че, нали, защото тя колата е тъмна и просто рамеше. Там не е осветлена участъка. И просто, когато наближих, виждам, че, нали, че има хора на платното. И аз намалих и погледнах, че е станало някаква катастрофа. И просто... Имахте време за реакция? Имахме време за реакция, да. Как си обяснявате, че вашия колега на турския автобус не е успял да реагира? Не мога да се обясня случая, нали, как е, какво е направил. Нещо се е случило, просто аз не мога да отговоря, не знам. Вие сте от село Присът. Идвате тук с какво настояване? Не искаме да има едно правилно разследване по случая и процеса да протече както трябва. В момента, ако този водач се окрие, няма да има справедлив процес. Това ще бъде провлачено в времето до изтичане на давностния срок. Тук е и бабата на Тошко, още веднъж съболезнования. Вие какво настоявате? До животна присъда. Не може. Или пък смърт за смърт. Може внучите ме да счива в гроба, той на свобода. Ще избяга. 100% ще избяга. Подкупили със съдията. Не може да не се хвили прокурора. Защото трябва да го пуснат. Ох, не мога да говоря. Нали? Само да кажа, че мотивите на Бургаския окръжен съд за това Камен Филипов, водача на турския автобус, да бъде пуснат по домашен арест, е, че той в общи линии има работа, има постоянен адрес в България, както и няма други нарушения, които да предполагат това, че той може да се укрие. Тук са и адвокатите на семейството Дорови. Имате ли някакъв вариант да обжалвате тази присъда? Законът позволява ли? Всъщност не присъда, тази мярка за неотклонение. Законът позволява ли го? Към настоящия момент, добро утро, първо да кажа на зрителите на Нова телевизия, към настоящия момент законът не позволява такава възможност. Нито пострадалите, нито техните представители имат възможност да участват в този тип производство. Съответно да поддържат мярката на прокурора и ако не са съгласни с решението на съда, да го обжалват. Затова, честно казано, апелирам за обществено обсъждане по този въпрос. И в заключение още веднъж почерненото семейство. Мария, за какво настоявате? Справедлив процес, да го осъдят, да не го пуснат. Или да ми мине с условна присъда. Ефективна присъда, това е. Николай, искахте вие още да се ухвани. Настоявам, господин съдия, да го върнете до петък. До петък не го върнете, в събота в 11 часа сме там, където го убиха. И ще стоим и колкото време е лежал той на пътя и без да знам. 7 часа, 6 часа е лежал като куче, убит там с найлон покрит. Без да ми се обади никой. Това нямам какво да кажа. В събота в 11 часа, ако не го преберат в 11 часа, всички сме там. Имам приятели още от Бургас и те ще дойдат там, е по-лесно. В 11 часа точно където ги убиха. Затваряме пътя, колкото време е лежал Тошко Иванча на пътя. От двете посоки ще го затворим. Така, колеги, това е финалът от село Росен. Виждате, изключително развълнувани са хората. Нямам какво повече да кажа от тук. Цеца Алексова следи този случай. Видяхте хората в пълна скръп и ужас и наранени от факта, че никой не се е обадил дълго време. Са лежали на пътя телата на техните обични хора, на техните. Здравейте, приятели! И пак ще си говорим за гнилите ябълки в съдебната система. Както сме започнали темата, Бургаския окръжен съд. Тази седмица първо ще изчакам да се включат повече хора, които да гледат, тъй като имаме да обсъдим един казус, който гледаме гнили ябълки в съдебната система и то на високи постове. В тази седмица спомните едно убийство на пътя. Един шофьор на автобус, който е с турско гражданство, беше освободен от Бургаския окръжен съд под домашен арест.
Въпреки, че според закона всички основания за оставянето в ареста на такъв човек бяха на лице. Но тъй като повечето неща никой в България не са случайни и грешката повечето пъти се оказва вярна, сега ще си говорим за този съдебен състав и този съдя, който е постановил този акт, тъй като аз имам лични впечатления, аз имам и доста данни за неговата дейност, което според мен лично е доста поръчкова и докъдето е стигнало разследването ни, знаем, че на поста заместник-председател на Бургаски окръжен съд след лобиране от страна на Валери Симеонов. Така, знаете за това убийство, което беше извършено на пътя, мисля, че Бургас-Созопол. И по нова телевизия, бащата на жертвата обвини в прав текст съдя Гайдурлиев, Яни Гайдурлиев от Бургаски окръжен съд, заместник председател на Бургаски окръжен съд. В корупция. Сега ще го чуете. Един почернен баща, който е омерзен от съдебното решение на въпросния съдя. Ето го, сега ще го чуете. Ще обърна камерата. Ето това. Гроба. Николай. Направо съм потресеното съдия. Яни Гайдурлиев. Ето го моите момче. Виж ма те. Вижте рожден ми ден. Каква черенска ми подари. Ти го за Яни Гайдурлиев. Та черенска кашет. Сложи да я носиш. Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Нямам думи. Мария, вие казахте, че... Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Искам да ми кажеш колко пари ти платиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Искам да ми кажеш тиха и пак ще те питам. Спиши спокойно. Ето това е лицето на почернения баща, който е омерзен от решението на Яни Гайдурлиев като председател на състава, който е определил мярка за неотклонение, домашен арест на този турски гражданин, който с препятствие би могъл да избяга за Република Турция. Както има много такива случаи, спомняте се за случая в който бе един моторист беше убит, беше пак пуснат под домашен арест с убиеца на пътя, който шофьора, който е причини тази смърт, и той избяга за Турция. Последствие германския съд отказа да го върне в България и за да излежи присъдата си с някакво смешно оправдание, че едва ли не условията тук били нечовешки. Не знам в Република Турция дали са по-добри условията в затворите, че в България били нечовешки условията в затворите. Този въпросния убиец тогава не беше съден нито в Германия, не беше възбудено наказателно производство в Германия и остана ненаказан. Не живее в момента в Германия, нито е върнат в България да си излежи присъдата. В случая съдя Яни Гайдурлиев от Бургаския окръжен съд даде възможност, въпреки закона, на този убиец да успее да напусне пределите на пределите на Република България и да избегне наказателната юрисдикция на България. Чух, че е почерненият баща. Сега ще си поговорим за този съдя. Аз имам доста история с него. Имам съдебни актове, които ще ги прочета пред вас. Как господин Гардю Гайдурлиев в мотивите си ни вкарва в параграф 22 и ето излиза, че 2 плюс 2 е равно на 3 според мотивите на съдя Гайдурлиев. Сега да ви кажа колко е незаконосъобразно това решение, ще ви покажа закона, наказателно-процесуалния кодекс, където
условията за взимане на задържане под стража спрямо такива хора, които са извършили такива тежки престъпления. Ето, сега ще ви прочета член 63, мисля, че е, да, точка 63, алинея 2, и се Яни Гайдурлиев се изказва, че въпреки тежестта на извършеното престъпление, няма опасност турския гражданин да е бил се укрил или да бил извършил друго престъпление. Но законът го опровергава. Виждате, член 63 от Наказателно-процесуалния кодекс, алинея 2, пише, че ако от доказателствата на делото не се установява противното, при първоначално взимане на мярка стража, реалната опасност на лице да се, укрие или извърши престъпление е на лице, когато лицето е привлечено като обвиняем за престъпление, за което се предвижда наказание не по-малко 10 години лишаване от свобода или друго по-тежко наказание. Или лицето, опасността обвиняемия да се укрие и извърши престъпление, се презюмира от факта, че лицето не е български гражданин и може да се укрие. Ето. Наказателно-процесуалния кодекс е категоричен при такива обстоятелства, че ако от доказателствата по делото не се установява борима законова презумпция. Тоест, трябва да се представят абсолютно непровержими доказателства, да бъде доказано по несъмнен начин обратното, както когато един човек се счита за доказано по несъмнен начин, че е виновен. По същия начин трябва по несъмнен начин да се докаже, че той няма да се укрие и няма да извърши ново престъпление, когато са на лице тези обстоятелства от член 63. На лице е тази законова оборима презумпция. В случая, не само, че не се е установено обратното, ами има реална, а не хипотетична опасност въпросния убиец да се укрие, тъй като той е турски гражданин. Той може да отиде в Република Турция, където България няма юрисдикция. Имаме някакъв си договор за трансфер, договор за екстрадиция, но за лица, които са привлечени като обвиняеми, има възможността да преценява при всеки отделен казус и няма задължението да ги връща при всички положения. Т.е. в случая те имат възможността, тъй като той е турски гражданин, да кажат, че те ще го съдят и да ни го върнат в България, тъй като той попада в случая и дори под юрисдикцията на Република Турция, тъй като е турски гражданин и извършил престъпление в чужбина. Но дали ще бъде възбудено наказателно производство в Република Турция срещу турския гражданин, е на осмотрението на турската прокуратура. Аз ви казвам, че няма да бъде възбуждено такова наказателно производство. За разлика от случая, когато нашия граничар Йордан Цонков, защитавайки границата, застреля турски браконьер, който риболуваше в български териториални води. И България на няколко пъти се опитва да го екстрадира за Република Турция да бъде съден. В обратния случай, Република Турция досега няма случай, когато да екстрадира турски престъпления в България. Затова е това, което направи Яно Гайдурлиев, е той създаде реална опасност въпросния тип да се укрие. Защото контрола на РИС е абстрактен. Не е постоянен. Така че той винаги би могъл да напусне с помощта на каналджи, особено и в един мигрантска вълна, абсолютно никакъв проблем няма този тип да излезе в Република Турция или да се присъедини към някакъв бежански лагер и да каже, че е Хасан от Афганистан и да бъде регистриран дори в България като бежанец, където после да напусне до България с други документи и да стане друг. Напълно възможно. Колкото и невероятно ви се струва, напълно е възможно, тъй като такива смешни са регулациите в случая. Сега да се поговорим за съдия Яни Гайдурлиев. След като почерненият баща се изказа така по нова, и това е напълно разбираемо
Господин Янин Гайдурлиев толкова много се обиди, че даже накара флагман да пишат няколко статии в негова защита, което от своя страна доказва връзката между флагман и съдия флагман и Валери Симеонов е на семейна основа, тъй като Валентин Касабов, дясната ръка на Валери Симеонов, един от телевизия СКАТ, с който плюеха по всеки и рекетираха хора, включително и бизнесмени, включително и политици, чрез тази подкупна телевизия СКАТ. Въпросният Валентин Касабов е съпруг на Катя Касабова, Керанка Касабова, която е главен редактор на flagman.bg, един от най-жълтите сайтове и един от първенците по присъди за клевети срещу граждани. Ето, това е статията на флагман. Ето, виждате. Ето. Толкова е смешно и гнусно. Някаква си измислена медия, според мен, поне. Да защити обществения интерес, в чийто интерес би трябвало да работи и би трябвало да е коректив на властимащите. Тя скача и защитава съдята. Как няма да го защитава? За мен, според мен, няма никакво съмнение, че въпросният съдя е в доста тесни връзки с флагмана. Аз с флагман съм установил и имам доказателства, че е касичката на кмета за рушвети. Защото всеки, който иска да прави бизнес в Бургас и има нужда от някаква публична намеса, т.е. общински терен, включително и когато сайта Alibaba искаше сайта Alibaba искаше да направи централа в град Бургас, бяха и се поискани някакви си милиони рушвети и по този начин отиват на среща при кмета, там им се казва, че трябва да флагман БГ за реклама, евентуално да подпиша договор за реклама, и този договор за реклама представлява всъщност по този начин рушвета на корупцията, тъй като тези пари с тези пари уж са предадени по договор за реклама, те пристигат в тази медия, оттам отиват директно къде е по предназначението, откъдето са поискани. Така, и самия факт, че флагман БГ скача да защитава този съдя, за мен е абсолютно показателен, достатъчно красноречив, доказващ тяхната доста сърдечна връзка и може да каже, че дружески заедно те вършат някаква обща дейност, поне според мен, без никакво съмнение. За мен няма абсолютно никакво съмнение в това нещо. Сега, ето, и флагман БГ като една обществена медия, смешна, според мен, те, вижте, каква телесмешна съдята, са го показали в най-добрата му светлина, усмихнат, облечен с риза, с очила, доста интелигентно излъчване, в същия момент са представили почерния баща, вижте го, повдигнал пръста, все едно искат да, едва ли не искат да ни внушат, че той, като господина, е поправил обвинение към господин съдята, който освободи убиеца на сина му, че той едва ли не е в някаква морална укоримост, че е обвинил съдята в корупция, което е първата мисъл, която може да дойде на всеки почернен баща и всякакто и на всеки гражданин, когато е на лице такова позорно, поне за определение на Бургаския окръжен съд и то постановено от неговия заместник-председател. Това е заместник-председател на Бургаския окръжен съд и той постановява домашен арест за убиец, който е с турско гражданство, освобождава два дни след убийството му под домашен арест и този тип, а ние ще следим случая и
ще държим отговорен този съдя, ако този турски гражданин успее да избяга. Всъщност аз ще се свържа с тези почернени родители и ще следим случая до неговата развръзка. Ако наистина се стигне този турски гражданин да успее да избяга в Република Турция и да осуети наказателното преследване, ние ще държим отговорен този господин съдя и това ще стигне до Европейска комисия, до съда на Европейския съюз в Люксембург, до Европейския комисар в България, до абсолютно всички посолства на държави, включително Русия, Китай, и Индия и Република Турция. Така, това е факт, че това решение наистина е позорно. Сега, тъй като това важното, не е нали, единственото, сега аз ще ви прочета, тъй като аз лично имам впечатление с часадя, сега ще ви прочета малко главблъсканици от негово решение по казус, който след малко, който сме следяли, който сме говорили за него. И сега ще ви прочета малко главоблъсканици. Сега ще видите, че става въпрос за същия съдя. Ето присъда номер 158 от така ВНЧХ да наказателно частен характер дело. Така. Сега, виждате, че точно същия съдя, тъй като сега ще ви покажа, че става въпрос за него. Ето. Сега, виждате Яни Гайдурлиев, Ангел Гагашев и Красимир Сочуров, който е младши съдя. Така, Бургаския окръжен съд, виждате, присъда в името на народа. В името на народа, но аз не съм сигурен, че е точно в името на този народ, който сме част и ние от него. Така, ето, сега стигаме до главоблъсканиците. Свидетелят бе... Така, след като ние фащаме свидетел в лъжесвидетелстване, тъй като той в едното съдебно задание при разпит казва, че познава едно лице много добре, че той го бил ударил и т.н. и т.н. разказва цяла случка. В други обстоятелства този същия свидетел казва, че е виждал въпросният свидетел само по медиите, тъй като той е боксов състезател и го знае от медиите. Това е лъжесвидетелствен, тъй като един път казва едно, друг път казва друго. Ето виждате мотивите на съдя Яни Гайдурлиев, каквото казва, че така, проведеното пред въззивната инстанция съдебно следствие преди изказването на защитата, така, съмнение относно достоверността на показанията на първоинстанционния съд. Настоящата инстанция, демек съдята Ян Гайдурлиев, не намира основание за уважаване на възраженията, че е дискредитирано свидетел. Разбира се, как е, той може едновременно да го познава и от след като го е гледал по телевизията и едновременно да разказва, че го познава лично и дори имало и конфликт с него и то, който се съм разправа. Така, показанията на този свидетел, съдебното следствие пред районния съд и въззивното следствие, касаещо участието в задържане на... Така, са неизменни и безпротиворечиви и се подкрепят от събраните до делото писмени доказателства. Ето, това е страхотен извод на съдя, който вместо да сигнализира до възбуди наказателно производство по член 290 от наказателния кодекс за затаяване на истина и потвърждаване на неистина в свидетелски показания. Той го разпитват още един път и той накрая каза нещо по средата между едното и другото. Смешна работа е, според той са бил объркал първия път, не бил чул съда, въпроса на съда и бил отговорил смешно. Как се отхвърлят свидетели, без абсолютно да се обсъждат обстоятелствата, които са удостоверени в техните показания, просто с едно
Въззивният съд не кредитира показанията, тъй като същи противоречат на показанията на другите свидетели. Димек, на този лъжливия свидетел. От една страна, видно от показания на самия свидетел, така бил в лоши отношения и като самият обяснява този предходен конфликт. От друга страна, е пристрастен и предвид факта, че след задържане на него спрямо него е наложена физическа сила и помощ, и бил освободен от облицата, не били привлечен като обвиняем. Той възприема себе си на неоправдано, което впрочем и твърди. От своя страна, свидетелят е пристрастна към изхода на делото, тъй като живее на съпружески начала. Абе, ми много ясно. Те са го прибили въпросния човек пред жена му. Ей, ви, кой очаквате да свидетелства и кой да е видял побоя? Побоя ще за жена му и той и другите свидетели, които след малко ще чуете как се потвърлят свидетелски показания. Ето, съдът подкрепа така. Така, вижте как се изхвърля, отхвърлят други показания. Съдът не кредитира показания на свидетел, защото кореспондирали с друг свидетел, т.е. нямало противоречие между него и другия свидетел, но пък той вече ги бил отхвърлял господин съдя Игор Дюрлев другите показания и няма значение, че били взаимно допълнени и двете не са верни. Той не му харесва тези показания и ги отхвърля. Без въобще да се обоснова. Сега, най-смешното, което излиза от съдебния акт на въпросния съдя, е, че няма как да вярваме на бития, защото, сега ще ви кажа точно как би е формулировката, съдът ни кредитира показанията на бития, защото е бит от К точка, И бил заинтересован този да бъде бил съден. Ами, нали, делото се води точно за това, за побой. Много ясно, че пострадали от едно престъпление. Заинтересован този, който е извършил престъплението, да бъде осъден. Ами, то това е много ясно. Само че според съдяга и Дурлев, тъй като този бил бит, няма да му вярваме, защото бил заинтересован да бъде осъден другия. Ми тогава, значи, няма да вярваме на нито един пострадал, защото той бил заинтересован да бъде осъден този, който му е извършил престъпление спрямо него. Това са голубосканици от съдя, който би трябвало да е държал при професор Гунева. Надявам се наистина такива съдебни актове да не стигат до професор Гунева, защото тя е наистина един много добър професор и може да получи инфаркт, ако ги прочете. Правото според мен в България поне има нужда от такива достойни преподаватели. Защото всеки знае, който е учил при нея, че няма как да не знае право, наказателното право и да вземе изпита. Трябва да го знае перфектно и тогава може да го вземе. Че господин Дурлиев е вземал изпита си при госпожа Гунева, със сигурност умишлено прави тези нарушения, защото той знае как по закон трябва да се решават тези конкретни случаи. Няма да ви додявам повече. Продължаваме утре с нови разкрития за съдебната система. Казахме, рубриката всяка събота неделя от 10 часа, някой път може да закъснем, 10.15, 10.20 започнем, събота неделя. Рубрика сега Гнили ябълки, съдебната система. В момента сме на темата Бургаски окръжен съд. Бургаски окръжен съд, тъй като мислихме да започнем с Бургаския районен съд, но тъй като в Бургаския районен съд аз направих доста сериозна справка и наистина говорим в наказателната колегия, за гражданската и дори в гражданската колегия, има доста мотивирани, са не мотивирани, ами доста принципни съди и дори да има такива по-корумпирани, те са много, много малко сравнение с общото на съдиите. Но в Бургаския окръжен съд преобладават съдии, които са назначени с лобито на Валери Симеонов. Специално Бургаския окръжен съд е изцяло почти под
влиянието на Валери Симеонов. И това е известно на повечето хора, които се занимават с право в Бургас. И аз лично доста съмнявам, че въпрос на Яни Гайдурлиев също е назначен с лобито на Валери Симеонов. Тъй като виждате, флагмана на нас качат, защитават го. Разбира се, ако е техен съдя, той ще решава делата в тяхна полза винаги. И те трябва да го защитят, защото той е на сериозно място. Заместник председател на Бургаския окръжен съд. Не искам честните и принципни съди в Бургаския окръжен съд да смятат, че това нещо, което правим и тази рубрика на гнилите ябълки, се отнася до тях. Бургаския окръжен съд, особено в наказателната колегия, доста стари съдии, които са давали смъртни присъди още от едно време, и съдии, които цял живот се седят в окръжен съд, не се развиват кариерно, сигурно ще се пенсионират в Бургаски окръжен съд и никой не може да им каже как да се решат делото. Ако те смятат, че някой е виновен, може да му дадат и до живот тежки присъди. Мога да изброявам много такива съдии, но не искам някой медия като флагман да използва думите ми и за спекулация едва ли не да каже, че едва ли не те сме били приятелчета и така нататък, затова ги защитавам. Но това е факт и хората, които се занимават с това, има сериозни съдии, като давам, нали, жокер, като това са съдии, които още едно време са давали смъртни присъди и са номер едно в Бургаския окръжен съд подаване на доживотни присъди. Защото господин Гайдурлиев, не знам дали е дал е дори една доживотна присъда до сега. А има съдии, които са дали смъртни присъди. Това не е, нали, най-важното, но исках да кажа, че не са подкупни. Това е, което искам да ви кажа. Продължаваме рубриката Гнили ябълки съдебна система. Утре в 10 часа продължаваме.